Здравейте, уважаеми зрители на Поглед ТВ. Сега наш гост от Лондон по скайп е журналистът Йордан Мичев, главен редактор на вестник Новини Лондон. Здравейте, господин Мичев. Здравейте. Първо искам да ви благодаря за това, че се отзовахте на нашата покана да си поговорим. И второ, темата на първата част на нашия разговор ще бъде срещата на премиера Бойко Борисов с българската общност в Лондон. Тема, която започна да залязва малко в българските медии, но аз смятам, че трябва да я държим на дневен ред, тъй като тя показа няколко много интересни неща. Така, един ваш колега Нишан Джингузян даде интервю в Дума, в което каза, че това е началото на края на Борисов. Искам да поговорим дали това е така, но първо трябва да ви попитам. Колко ви платиха от руското посолство и КГБ да саботирате българската стабилност? Имайки предвид падащия курс на рублата и така все по-голямото и обезценяване, аз не знам, може би би трябвало с чували да ги носят рублите. Не са ви платили в долари, така ли? В Лондон, да. Но нека да обърнем така по-сериозно внимание на тази среща. Според мен, първият проблем на тази среща беше организацията. Какъв смисъл? Организацията беше лоша, защото беше ясно, че ще има огромен интерес към тази среща. И просто от посолството не бяха предвидили някаква друга зала, макар и извън сградата на посолството да я наемат. Предполагам, че няма да е чак толкова скъпо за бюджета им. И ни натъпкаха като сърдини в консерва в залата на посолството. Повече от 250 човека бяха, според така по мое впечатление. И буквално нямаше как да се разминеш, камо ли да зададеш нормален въпрос на премиера. И оставям на страна проблемите с озвучаването. Просто всичко това изнерви допълнително хората, които бяха дошли като гости на тази среща. Аз още в самото начало усетих, че така срещата няма да протече по първоначалния сценарий, защото така голяма част от присъстващите бяха млади хора, студенти предимно, може би около 70-80% от аудиторията бяха такива. И когато една седмица преди срещата пуснахме в нашия сайт информация за провеждането ви, усетих, че има много, така, видях, че има много негативни коментари. Тоест, очаквал сте, че въпросите ще бъдат неудобни? Да, очаквах, че ще дойдат много млади хора, предимно студенти. Очаквах, че ще задават неудобни, бих казал даже и провокативни въпроси. Не очаквах, че премиерът Борисов така, на моменти ще изпуска нервите си, буквално ще губи контрол. И в крайна сметка, наистина това се случи. Това се случи. Просто настроенията тук, особено след историческия компромис, така наречен исторически компромис, провала на дългочаканата съдебна реформа и много други събития, включително и същия ден избора на Гена Кунева за образователен министър, просто взривиха обстановката. Така че аз очаквам, че ще има подобен развой в тази среща. Подготвен ли беше премиера Бойко Борисов за тази среща според вас? Какво съдите от неговите отговори? Отговори ли конкретно на някои от въпросите? На някои от въпросите той наистина отговори конкретно. Беше подготвен. Но не беше подготвен на въпроси, свързани с Делян Пеевски и предполагаемите връзки на правителството и на сегашното управление с бизнесмена Делян Пеевски и депутата Делян Пеевски. Не беше подготвен за
въпроси, свързани с срещата му с Дейвид Камерън месец по-рано, на които голяма част от българите във Великобритания очакваха на тази среща Борисов да постави директно исканията на Великобритания, които ощетяват гражданите на ЕС. Въпроси, свързани с дискриминация спрямо граждани на ЕС, като в крайна сметка са българските граждани. Така че, според мен, Бойко Борисов не беше много добре подготвен за този тип въпроси, не беше добре подготвен и за въпроси, свързани с Южен поток, защото всички знаем, че той, според ситуацията, има диаметрално различни мнения за Южен поток. В един момент Южен поток е много изгоден проект, изключително полезен за българската държава, според него. В друг момент е абсолютно неефективен проект, губещ и така нататък. Така че Бойко Борисов специално за Южен поток отговаря според ситуацията. Да. Сега му беше виновно тефтерче или листче на девойката, която му зададе този въпрос. Как обаче си обяснявате истеричната реакция на властта след срещата? Неговото пресаташе Севдалина Радалудова, която между другото бе снимана как се опитва няколко пъти да му каже не си изпускай нервите, каза, че това било цирк. Илян Василев, един виден от всякъде геополитически анализатор, нарече това хибридна атака. А защо една такава среща, на която прозвучаха такива въпроси, изведнъж в речника на властта бе формулирана като хибридна атака срещу прословутата българска стабилност? Ами аз не съм очаквал нещо по-различно като реакции и коментари. Не очаквах обаче подобни остри обвинения от страна и на пресаташето на Министерски съвет и от страна на други така важни фактори в българската политика да бъдат толкова остри към хората, които са задавали в крайна сметка въпросите на тази среща. В такава ситуация не можеш да дирижираш кой какъв въпрос да ти зададе. И трябва наистина да си подготвен. Трябва да си подготвен да получаваш неудобни въпроси и то по всяко време. Очевидно господин Борисов не е свикнал да му задават такива въпроси в България. Щях точно това да ви попитам. Как се случи така, че в Англия той получи въпросите, които българските медии не му задават? Защото да бъдем честни, тук той е свикнал на такъв медиен комфорт, какъвто едва ли има друг премиер в Европейския съюз. Предполагам, че много хора няма да се съгласят с тезата, която ще изкажа. Но по принцип в Англия политическата култура е много по-различна, отколкото в България. И особено говоря за младите хора и за студентите, които учат в Англия, те виждат, попиват буквално всичко, което се случва около британската политика и британския начин на правене на политика. Така че за тях е съвсем нормално да задават подобни въпроси на българския министър-председател. Те са граждани на България. Освен това, те по никакъв начин не зависят от някакъв и конъюнктурни съображения в България, не им зависи хляба и работата от това какъв въпрос ще за министър-председател. И аз си мисля, че точно в Лондон Бойко Борисов би трябвало да очаквал подобни въпроси. Тук наистина това е традиция. Задават се такива въпроси на местните политици. Да. Разбирам, наистина сигурно някои хора няма да се съгласят за вас, но аз съм склонен да приема вашата теза, че политическата култура в Англия е различна. Нали, големия проблем е защо тези, които учат в чужбина, след това идвайки тук, не принасят и тази политическа култура, а остава балканската. Но само да ви питам още нещо. Наскоро бях в едно предаване с така един мащабен български издател, мащабен може и в кавички да го сложим, Юлий Москов, който
изпадна в дива ярост срещу посланника на България в Великобритания, Константин Димитров, и го обвини, че той стои в основата на този заговор, реформаторски заговор срещу премиера. Виновен ли е посланник Димитров наистина според вас? Посланника, аз казах в самото начало на разговора ни, че посланника е виновен до толкова, доколкото организацията на самата среща не беше добра. От там нататък посланника няма никаква вина какви хора бил поканил, защо не ги подбрал правилните хора да задават правилните въпроси, каквито обвинения чух в България. Аз съм буквално съм втрещен от исканията на приятелни хора, така, публични личности в България, да бъде отзован посланника ни в Лондон. Защото чух и такива гласове. Да, има ги. Да, Константин Димитров може да е всякакъв, може да е костовист, един от основателите на ДСБ и така нататък, но Константин Димитров е един от най-опитните ни дипломати. Ако с лека ръка България така губи опитните си дипломати, в крайна сметка не знам какви хора ще останат да и правят външната политика. Не можем да се позволяваме с лека ръка да отрипваме такъв тип хора. Това се случи десетилетия наред това нещо. Вярно е. И според мен Константин Димитров се опитва да вкара някакъв ред в залата, но обстановката вече беше толкова изнервена, че каквото и да беше направил, реакцията му беше закъсняла. Мислите ли, че тази среща е началото на края на харизмата? Не говоря за властта, а за харизмата около Борисов. Трудно ми е да правя такива кардинални заключения. Нека да дам един факт. На последните парламентарни избори в Лондон гласуваха, само в Лондон, гласуваха над 8000 български граждани. От тези гласове над 52% бяха за ГЕРБ. Солидна победа, да. Солидна победа, а в останалите части на Англия ГЕРБ взе много по-големи проценти. Впрочем. Година и половина по-късно просто се забелязва една коренна промяна в отношението. Не бих казал на всички хора, но на една голяма част от хората, живеещи в отношението към ГЕРБ и към премиера Бойко Борисов. Така че много хора са разочаровани, те са очаквали бързи реформи, особено в съдебната система. Очаквали са административни реформи, очаквали са така, че наистина ДПС ще бъде изтласкано от властовите позиции и от финансовите потоци на държавата. И конкретно депутатът Делян Пеевски ще бъде изтласкан от това. В крайна сметка нищо от това не се получи. Според мен господин Пеевски е по-силен от всякога. Да, за съжаление е точно така. Въпросът ми обаче целеше нещо друго. Дали според вас от тази среща вече можем да си направим заключение от отзвука и в България, вече можем да си направим заключение за това, че властта, независимо от това, че се хвали със стабилност, всъщност стои върху плаващи пясъци? Да, тя властта се стои върху плаващи пясъци. Аз лично, примерно господин Борисов организира подобни срещи с българи в други европейски столици, да получи горе-долу същото посрещане. Само че вече ще имат едно на ум организаторите на подобни срещи. Ще си подберат публиката. Да, ще си подберат публиката. Медийният образ на един политик, особено когато става въпрос за министър-председател, президент и така нататък, това е много, много сложен процес. Трудно ми е да кажа дали в
господин Борисов губи харизмата си вече. Но със сигурност, образът му вече е пропукан. В България медийното отразяване на тази среща изключително интересно. Показаха го дори и господари на ефира. В БНТ направиха един изключително, аз ще го определя като лакейски репортаж, в който изкараха питащите в залата едва ли не саботьори. Нова телевизия два дни не се сетиха, че има човек на събитието, който го пита как ще стигнем Румъния. И защо въпросът ми е, в чисто медиен смисъл, вие ако сте проследили тези неща, разкри ли това този образ на България, който всъщност притесняваше хората в залата? Аз не съм изненадан от това, което излезе в, нека да ги наречем, официозните български медии. Видно е той и в класациите на различни неправителствени организации в България, на кое място е като свобода на словото. Не съм изненадан от това, че медиите се опитаха да покрият какво наистина се случи там. Но в крайна сметка ние трябва да си дадем да си направим една равносметка на това къде се намираме в момента. Ако продължаваме по същия начин, говоря за медийните хора, журналистите и така нататък, ако продължаваме да се държим по същия начин, смятам, че много скоро просто няма да има желаящи да работят тази професия. Да. Тази професия тотално се девалвира. За съжаление, не само в България, и на много други места се е девалвирала, но в България тези процеси са много отчетливи. Много отчетливи, и те не са от вчера. Те са, според мен, още се наблюдават още с идването на власт на първото правителство на господин Борисов. Да. Тогава много отчетливо се наблюдават. Аз има нещо друго, може би да не сте съгласен с въпроса ми, но според мен проблемът на България дойде и от това, че част от медиите, които иначе много държат за чиста журналистика, се направиха на слепи и на глухи за това, че на срещата имаше въпрос за Ирина Бокова и за това, че студентите от Кембридж подкрепят. Въпросът е, дали тази среща стана потик на премиера най-накрая да стегне правителството да вземе решение? Вашето мнение? Не, не смятам, че тази среща е била така лакмуса, който да го е накарал да вземе това решение. Мисля, че това решение беше взето вчера от така форс-мажорни обстоятелства, защото вчера, няколко часа преди официалното съобщение на Външно министерство, че госпожа Бокова е номинирана, няколко часа преди това съобщение от Реформаторския блок заплашиха, че ако не бъде приет антикорупционния закон на госпожа Меглена Кунева, ще оттеглят подкрепата си за правителството и ще предизвикат предсрочни избори. Знаем, че АБВ е така един от основните критици на този антикорупционен закон. От друга страна, Реформаторският блок е един от основните критици на кандидатурата на госпожа Бокова за генерален секретар на ОНЕ. Нещо, за което АБВ отдавна претира да бъде истинната кандидатура. И аз смятам, че всичко това е въпрос на сделка между АБВ и Реформаторският блок. Тоест, ние ще си замълчим за госпожа Бокова, но вие подкрепете нашия антикорупционен закон. Да, мисля, че горе-долу ситуацията е подобна. Благодаря ви. Така че не мисля, че това е. Не мисля, че тази среща беше така катализатор на това решение. Да, благодаря ви, господин Мичев, ще продължим във втората част.